Здравейте на всички! Добре дошли в новата поредица игра Left 4 Dead. Ще играем True Story. Сега ще ви покажа настройките, на които ще играем. Ще превъртим цялата игра на Expert. The Apartments ще играем с Bill, защото той е най-як. Така, настройка Difficulty Expert, No Mercy The Apartments Bill. И започваме поредицата. Добре. Ако играта лаги, защото аз играя на full всичко и ми върви с 60 кадра в секунда. В случай, че лаги, ще намаля графиката. Всичко става от Fraps, което е много гадно, издразнещо и неприятно. Но такъв е живота. И все още чакам. Докато чакам, ще си проверя Facebook. Да, то зарежда вече, ама no problem, dude. Просто ще погледна докато всичко се зарежда. И да, за първен път Fraps яде супер, ама супер много от... И да, окей. Започва играта. Не лаги, върви с задоволителните 30 кадъра, което е нещо като стандарт, поне за мен. Но, ето, факт, започна играта. Окей, взимаме си медпак и за експерт е препоръчително да вземете пушка, защото при близък сблъсък с инфектиран, шансовете от първият прицел, първия изстрел да умре са почти 100%, докато при пистолета и това, как се нарича, е... това има нужда от 100 патрона, докато убиете зомбито. Затова пушка. Окей, както виждате, тук са много. Винаги отблъсквайте инфектираните, защото един тяхен удар ви взема 20% от кръвта. И ако не сте сигурни, че инфектираните са мъртви, винаги удряйте. Ето оцелиха ме. Винаги удряйте по два пъти. Както виждате, в момента кръвта ми е 80. И се оглеждайте навсякъде. Препоръчително е да внимате за булмари, защото повърнята от булмар предизвиква инфектираните, идват към вас. Не си врете носа, ето булмар, не си врете носа, където не ви е работата. Защото повече инфектирани значи по-голям шанс да умрете. Окей. Как да познаете как да познаете дали ето тази инфектирана е жива? Познават се най-вече по тяхния вид. Но, нека продължаваме. И още един съвет, който оцелява, тъй като играе с Shit Smoker. Тъй като сега ще убия Hunter. Тъй като играя с ботовете, ето, тя даже Зои ми помага. Тъй като играем с ботовете, оставяйте ги да ви хилват, защото те са ботове и на следващия път, когато видите някакво затворено помещение като килер или някаква туалетна, можете да отворите килера и туалетната и те ще се върнат с около 50% от кръвта си. А вие умрете ли веднъж, няма никой да ви отвори от никоя туалетна. Окей, продължаваме. Напред в Story Playthrough. Окей. Имаме бумър. Звуците са типично на бумър. Ама и аз малко така ви обяснявам, все едно никога не сте играли Left 4 Dead. Но както и да е. Тъй като не експерт си е истинска тръпка. Едно е да играеш на easy, където зомбитата умират от един тъп удар. Друго си е на експерт. You know? Окей. Сега тук има бумър наоколо. Ето го. Пазите се от бумърите. Има и Хънтър. Фак. Да. Идва ли Хънтър? Удрате с оръжието, но в случая аз не го видях. И така. Продължаваме напред към левела. Пистолетът е изключително неефикасен. Това го подчертах в началото. Както казах, не се врете носа, където не ви е работата. Incoming attack. Идват инфектирани шец. Добре. И ме завлече смокър. Добре. Много е важно да играете с
Добре да сте се настанили, защото... Настанявайте се просто добре, защото... Ръката с мишката трябва да е свободна. Вау, шит. Абе да, просто... Това са малки съвети, които аз съм си изградил. Survival Rules. Връщай се винаги за оцелелите, ако са в опасност, примерно, ето както сега. Ако са нападнати от Смокър, Хантър и там друг. Ударът на вещицата ви убива отведнъж. Това не съм ви го казал, но ударили ви веднъж, сте мъртви. Така че никога не започвайте. Обикаляте я и връщате се винаги за другите, защото ако работите като екип, оцелявате. Ако не работите като екип, ви гарантирам 100%, че умирате. И така, това беше първият епизод на Left 4 Dead и оцеляването на експерт настройките. Ще се видим на вторият епизод, който е след малко. Пронто денте!